Бе! Гасете лампата и не пускайте. Какво трябва да правим сега? Да избухваме, сега ще видиш. Аре бе, дроп да бейс, гледал ли си баца? Гасете лампата, ще не пускайте. Залепя стикса. Хайде да ги Чива ли си? Готов съм! Аре, касете лампа! Аре, пачето! Ма не става без музика! Дай, чакай, аз ще пусна музика. Бейс, па! Чекай! Ще пусне музика. Чалга или какво? Това са 40 градуса, брат! Малко по-тихо, защото тук се чува много надолу платаш. Ай, добре. Има ли будни комши? Защо подявате пускате? Има си! Те на стик се будят. Надяваме, че не. Аре, да почваме парти. Ама не свети това телефон. А? Не трябва да се вижда нищо, никаква светлина. Аре, няма пръшки. Дай, превърти малко. Е така на птици, издрива го, е така. Пример, да tu време. Е, тук е добре все. Бам! Смисъл, добре, че не е съдружно заеби, че се Сега да се само на плата.